si o co klipíš? Oranžové. My friend. Oranžové. Вас и они каза да си виж въба спешно. Чакай, брат! Трябва да оправяме генерейтера. О, да, топът ги цера. Добре. Още малко. Не бе! Майната ти тъп генератор! Нашия... Пресли армия. Преси, ма френд, ако си ме хостел, мерси. Ама нищо не видях. Малко съм слеп. Уцели го. Ох, добре! Проработи най-накрая. Факън генератор. Чат сам, вижте си фъбъл спешно. Знаеш ли ме, какво толкова му е спешното на фейсбука? Момент, къде да се скрия? Някъде гардероб. Тук има генератор. О, фак. Ами ще застана и тука. Да се надяваме, че няма да видят. Да ме видят така. Я имаме фейсбук сега. Кво му е толкова спешното? Толкова ми заради фейсбук, ще бъде хубаво. Добре, заради. Поне се опитват да заради. Заради бе! О, в интернета ми умрял. Като стривам и ще не мога да се заради. Как да видя фейсбука, като не иска да зареди? Йони, знаеме го това! Спокойно! Леле, мале! Офи, затова... Чак да умра! Това генератор са го правили вече, а? А, не, не си го. Картоф за тебе, картоф за тебе! Оле, май гад! Оле, май гад! Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Къде си? Аз тичам към него! О, я ще спечели ме! Но Йони не е тук. Брат, пиши ти! Опа. Брат, първо половината информация е фалшива, дето Краси 95 говори на теб. Половината информация е фалшива, нали, не е правилна. Второ, ние знаем за това. Ще играеш ти скрап механик. Ако иска да мога да направя скрап механик, аз... всякакви глупости мога да върша там. Нали, не всички, не точно да имам, а... Все там. се опитам да помогна на ония мен там. Да се надявам, че... Ще успя да го спася. Ей! Той издаде багаж обаче. Така, някъде трябва да има генератор на около...
Аха, точно тук имал генератор. Окей. Така, трябва да бъда максимално внимателен. Защото останахме само двама. Айде, айде. Тоспич го прави! Йес! Айде! Ще избягаме! I will survive, yeah! Bye bye, motherfucker! Oh yeah! Let's go! Let's go! Чакайте генераторите. Survivor found, fuck you! You can run, but you won't escape. Кучко! Ела тука! Wiggle, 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 yeah, yeah! Леле, мале, нямаме кука наблизо. То спи, че се измъкне. Спи да уиглваш. Майко, измъкна ми се! Ах, прасе такова! Аре! Измъкна ми се! Факър! Къде са, бе? Абе, те спичове са ненормални. И аз пак един трап не успях да се тъпна. Като хората. Ела тука, ма френд, ела! Къде се криеш, бе? По този генератор е пипано. Защо не мога да ги намеря? Ужас! Охо. Трябваше да взема това невидимо, ама и най-добре. Ела тука! А, братца, ако ми се измъкнеш, а не, няма шанс.
Тоя път няма шанс, поне един ще загине. Поне един ще загине. Още един генератор остава за жалост. За жалост те пичове ще се измъкнат и то повечето. Добре, това го чух. Опа! Тука не познахте! Тука не познахте! Дърпай се колкото искаш! Ти си следващата, която ще умре! Така, това момче... замина. Време е този там. О, тука! Добре! Нека се измъква другите! Тези обаче са... мъртви. Ще я дебна до последно. Не ме интересува. Дано някой се опита да й помогне. Тъкна ще убива още някой. Май никой няма да й помогне. Не те обичат. Еми не те обичат. Замина си млада. Така, там е един от изход. Тя ме дали има някой. Ами не. Тук няма никой. Я ли ме там? Трябва да взема трап. Бързо! Те май го активират! Или не? Ноуп! Ти пичове, не знам какво правят, но... някой ако не види трапа, тука ще изгори. Еми, брутал виктори пък, не знам колко е брутал.